Аз как се напъвам по цял ден? Човек влизам вътре насушена, че има работа. Вали, гледам, трябва да пускам перални, минерални, къде беше Виж, аз съм бил чакай малко, военен 6 години. Никога в армията не те питат болен ли си, здрав ли си. Аз съм виждал човек с щупени пръсти на ръцете да прави лици и опори на пръсти. В смисъл такъв, че колкото ти е по-гадно, още по-гадно трябва да ти. Чак сега бъркаш нещата. Бъркам ги, да, Ние не сме в армията. Няма такова, аз съм бил в армията 6 години, с щупени ръце ще правиш лици и опори. Няма такова на това, бе. Ама бил ли си военен или... Военен бях 6 години, как така бил ли си? 6 години бях. Добре, що напусна? Съкратиха, ма. Нямах шофьорска книжка и отделно имах провинение, там дет съм ги бахтал, махнал. Айде. Yeah, you do.